Ами всъщност екипа, който го виждате тук, шестимата човека, една част от този екип сме съученици, други колеги и приятели. Реално погледнато самия екип се събра на Стартъп Уикенда. Бяхме обединени от точно от идеята интересни към предприемачеството и стартъп културата. Манджа, идеята за проекта Манджа се роди от 10 други идеи някъде. Всеки сподели идеите си онлайн. Бяхме ги обсъдили преди това, бяхме ги оценили и всъщност Манджа остана като идеята, която ще представим на Стартъп Уикенда и ние се събрахме на Стартъп Уикенда. Идеята претърпя доста голяма метаморфоза благодарение на менторите, на коучинга и като цяло на целия уикенд. Казвам се Християн Цветанов, опитът ми е в сферата на предоставянето на клиентски услуги, а ролята ми е развитието на бизнес идеята като самия проект. Добре, идеята ни е да улесним максимално потребителите да при резервацията на маса в един ресторант да им дадем отстъпка и същевременно да увеличим оборота на заведението. Аз съм Виктор, аз обичам да програмирам и в екипа се занимавам с уебчаста на проекта. Проблема, който всъщност искаме да разрешим е, че като цяло в този бранш България малко е остаряло всичко. Резервацията се осъществява на лист хартия по телефона. Ние искаме да въведем една лесна и удобна онлайн система, чрез която да се менажират тези онлайн резервации, като това ще е лесно и удобно за както за потребителите, така и за ресторантите. Вашата платформа също, която свързва точно двата клиентски сегмента, потребителите и ресторантите. За потребителите ще има отстъпки, което ще привлича тяхното внимание, за ресторантите ще има по-голям оборот. Аз съм Теди, по принцип работя като софтуерен инженер. Работата ми в екип Манджа е да се занимавам с фронтенд частта на нашата услуга. Идеята не е нова, това е доста разпространено, особено в Америка, вече и в Европа. Модела работи и това, което мислим, че е критично за успеха при нас и по-уникалното е, че всъщност ние съчетаваме трите компонента, които са маркетинг, онлайн резервации и отстъпки. Има подобни платформи, но те обединяват или само маркетинг, или само резервации, а ни обединяваме три неща в едно. Идеята е да има онлайн приложение като веб портал и също време да има приложение за телефоните. Това е основната идея, всичко да бъде лесно и удобно за хората. Затова идеята е да можем да го интегрираме лесно към абсолютно по-голяма част от пазара, който има телефон, който има таблет, да го използва по всякакъв начин. Идеята е да е нещо удобно и лесно, което да влезеш и за 5-10 минути да се ориентираш в него и да не трябва някакви обучения и по-сложни неща. Аз съм Иго, програмист съм в екипа, като цяло помагам за архитектурата и за бекенда, но понякога съм и HR. Ами идеята, която в момента обсъждаме за монетизиране, идеята е да има зависимост от заведението. Идеята ни е да интегрираме тази идея по различен начин. Трябва да се прецени в ресторантьорския сегмент каква е възможността за интеграция на идеята. Дали имат PC, лаптоп, таблет. Ако предоставим някаква допълнителна технология, ще имат ли subscription. Като основната идея е да се плаща на резервация, в зависимост от проекта на хора, които резервират. Като ще има и компонент за капоро, като също това капоро, потребителите ще могат да получат някаква отстъпка, която да варира в разлика от капорото. Аз съм Нели. В екипа се занимавам с маркетинг частта, а иначе доста години се занимавам с обработка на данни. Ами мащаба, проучването е следното, че всичките ресторанти и клубове в България имат поне PC, тъй като това са им изисквания от регулаторите в България. Така че ние таргетираме целият пазар на ресторантите и клубовете, като ще се опитаме да интегрираме тази система и в по-малките ресторанти и заведения, които не разполагат с добра техническа среда. Така че таргетираме всичките ресторанти и клубове като цяло. Здравейте, аз съм Христо, по принцип се занимавам с програмиране, но в екипа ще отговарям за мобилните приложения. Значи идеята е доста мащабна и ние оттам тръгнахме всъщност, че искаме да представяме маркетинга, да има рецепти, да има оферти, да има поръчване, да има букинг и така нататък, но се фокусираме в момента на букинга, защото това е най-наболелия проблем. След това имаме страхотна екип от разработчици, които могат да доставят нови услуги, които да са удобни за потребителите и всъщност това ни е стратегията, да постоянно да продължаваме с девелопмента и да правим продукта още по-добър и по-добър. Следвайки Lean стартъп методологията, ще се фокусираме само върху основните неща, така наречения MVP. Така че доста неща ще отрежем от всички функционалности, като за начало. Ами с тази година идеята, как я виждаме, всичко върви по план, с много голяма общност от потребители и доста голяма бройка от ресторанти, които да могат да осъществяват връзката помежду си и да са си взаимно изгодни.